Мамчо, аз съм Ливия, взех и сеца кривена масичката, брашната писа, част домашно. Точно той задачите, клепаха клепачите и забрява клето, цели 300 лети. Ама че ленивец, 5 минути работи, 5 минути спи. Очите са му вечно затворени. Я да видя както написане. Олеле, не мога да се подмая, запомнича съм на балона. Не, на 2 балона, само че единия е спукан. Ние ще бъдем людни цял живот и трябва най-вече да го разумим. Искате ли да го превъдем неразбука? Не, да го разкривим така, както и той нас ни разкриви. Ох, огеде, помощ! Помощ ли? Никаква помощ. Нас как не болеш? Нека сега и теб да заболи. Милост, помогнете! Огеде! А ти имаш ли милост към нас? Ей, сега ще те научим да ни уважаваш, старателно да не Загивам! Помощ! Огеде! Жив ли съм? Да, цял съм. Нищо ми няма. Ех, че проклета работа, от тези букви нямам мира, ни денем, ни нощем. Всичко съм сънувал, значи. Ех, че ужасен съм, че съм се най-привържен. От сега съм малко готов, буквите ще пиша нежно, ще звуча с любов.